гладката мускулатура. Аз се надявам, че таблицата вие ще показвате на кабелна телевизия ТТВ и не само това. Пълният вид на изследването е публикувано в сайта на Научно-изследователския център по медицинска биофизика. Нали? Така че данните, те са вече заявени в общината. Най-силен ефект има в отношение на тези показатели. Има Игнатов извор, който се намира на наше фамилно място, под местността Гечовото, на около 600 метра над морско ниво. Сега обаче ще свалим една илюзия за града. Значи по-полезен извор от този, който е за здрав пункт или по-новому печатницата, се казва Долната чешма. Значи долната чешма, традиционната чешма е втора по позиция, която е с тези ефекти. На трета позиция отива извора, който е в Топлика, извора Топлика, т.е. Топлика първо могат да се надливат ключ, след това минерално, след това да си пият от Топлика. И има интересен извор, който за мен за сега не е неизвестен, но ще го посетя тези дни. Това е Витска стрела при Четпром. Тетевен. Има два много интересни извора, които са със специфични ефекти. Специално този, който се намира на Газия, той е с неповторяем ефект, той е стимулиращ нервната система, много интересен ефект. И горната чешма, зад печатната, тя също е със специфични ефекти. Като до година, юни месец, значи нещата няма да спрат до тук. Както виждате, дните на планинската вода имат своето развитие. Значи, ние ще съдействаме за публикуването в водещи сайтове в цял свят за водата. Доклада ще бъде представен и за планинските извори на Евромедика 2000 и Д11, което е в Хановер голям конгрес, и постепенно със съвместни усилия на общината, на Центъра по медицинска биофизика, на граждани, както беше Иван Ивановски, тук той предложи интересния избор, нали, в двора, също с участието на гражданството, ние можем да действително Тетевен да не само с уникалните скални върхове, които дори днес пристигат гости от Германия, които отново желаят да посетят тези места, ние можем да представим една много интересна дестинация за гости от цял свят. По повод на нашите представения зад граница, госпожа Николова може да разкаже. Какво мога да кажа сега и аз във връзка с тези наши изследвания, които започнаха още от 2000-та година? Тъй като учените в Русия и в другите държави се стремят сега да създадат такива матрици, че водата, когато се енергетизира, т.е. когато се постави кана с чиста вода, която е от чешмата, тя може да се преструктурира и да добие водата тази структура, която е изворна. Значи, защо ние в България при положение, че имаме извори и можем да направим с нашите апаратури, които са признати в цял свят, и нашите методи, които са на центъра, защо да не направим нашите изследвания така, че да се налива от самия извор вода, а не да се преструктурира тя, да се слага, да се енергетизира. Ето това ни накара най-напред да започнем тези неща. Насочихме си и върху това, че в момента в цял свят ние участвахме в конгреси в Москва, в Прага, в Мюнхен бяхме. Миналата година аз бях в Хановер. Преди това доктор Игнатов беше в Хановер. Тази година отново бях аз в Хановер. Какво се оказа, че ние навсякъде представяме Тетевен и възможностите тук на нашата община не само за водата, която има, не само за въздуха, който има, а и за всички онези природни фактори, които наистина ги има, защото тук има и един минерал, планински кристал, който също има лечебни възможности.
Тук има билките, които са толкова чисти и толкова хубави, които изключително важно значение имат за здравето на човек. Тук се намира и горския техникум, който може да бъде включен сега в тези програми, където могат да проучат растенията, да разпространят на хората, да знаят кои растения са чистачи на негативна енергия и кои дават енергия, която да увеличи жизнената енергия на човека, така че при тези стресови ситуации, при които попадаме, да може да бъде помогнато на човека за неговия по-качествен живот. Затова, ние се насочихме именно към тези неща, да докажем, че тук в Тетевенската община има всички онези възможности за лечебен туризъм. Защо? Значи тук могат да се съчетаят всички онези неща на официалната медицина. Защото алтернативната медицина е придружаваща медицина и трябва да се разбере от всички, че тези методи, които някога, вие знаете, че Тетевен беше известен с лечението на жълтеницата. Знаете, че тези неща, че от всякъде идваха от България тук да се интересуват и сега предполагам, че продължават още да знаят Тетевен с това, с тези възможности, билколечението, което е. Тук имаме и известния професор Койчев, който е работил толкова много за фитотерапията и е показал, че възможностите отново да се върнем и към неговия труд, да се върнем към всичко това, което ни дава планината, което ни дава възможността тук да направим една комбинация между официалната, алтернативната медицина и туризма. Защото тук може да се направят. Имаме нужда от пешеходен туризъм, имаме нужда от колоездени, имаме нужда от конна езда, такива заболявания, каквито са детска церебрална пареза. Това конете играят страшна, конната езда играе страшно голяма роля в това отношение. Да не говорим пък и възможностите, които тук има за питиета, направено от горски плодове. Това, което може да бъде приложено в нашите ресторанти тук в град Тетевен, да си предложи такова питие, което да е направено с тези естествени продукти и което да има страшно зареждащ характер. Например, сега, ако се направи едно такова питие, бих казала, от шипки, от това глок, шипки, глок да се комбинира и трънкосливката. Тези неща са страшно добре и за панкреаса, страшно добри са и за имунната система. Човек може да се подготви по този начин, изпивайки от това питие, през зимата да няма тези заболявания, които сега се говори толкова опасните грипови. То беше свински грип, то беше птичи грип и така нататък. Човек може с тези природни средства да подготви организма си, така че да бъде добре за всички. Сега, само секунда, довършвам. Сега искам да кажа, че тази година се създаде една европейска организация на натуропати без граница. Ние с доктор Игнатов сме членове на тази организация, приехани на базата на нашите изследвания, които ние правим тук в Тетевен и на това, което показахме именно за Дни на планинската вода и лечебния туризъм през месец март тази година. Значи ние правим всичко възможно да стане на световно ниво известен Тетевен с неговите възможности за провеждане на този лечебен туризъм и планинската вода. Дните на планинската вода. Не бива да се счита, че това е единствено мнение на Научно-изследователския център по медицинска биофизика. Винаги, когато се прави нещо, се търси ответната страна. Т.е. какво ние направихме с госпожа Николова и центъра. В продължение на 10 години направихме маркетинг. Т.е. гостите от различни държави бяха водени по различни места в България. И те избраха обаче Тетевен. Първият от тях беше професор Добров.
също Изабела Петри, Лиезелота Едер, която публикува, тя е главен редактор на списание. Те и дори идвайки от летището, Анне-Мари Рисберг от Дания и групите искат да идват в Тетевен. Защо? Неща, които хората, които живеят в Тетевен, е възможно и да не забелязват. Нали, често пъти така се получава. Първо, 120 км от аерогара. Значи това за съвременните стандарти представлява нищо. Това е малко над 1 час с кола. Второ, което е затруднение за много градове, високо качество на хотелите и ресторантите. Имайте ние изразяваме благодарност, нали, на хотел Тетевен, който приема нашите гости. Също изразявам благодарност на господин Трахил Димчев, който проявява интерес към изследванията на секретаря, нали, съответно на общината. Изразявам благодарност, но ние имаме уникални върхове с различни маршрути, по които, нали, господин Милен Ганев, които са полезни за много хора. Ние имаме възможност за плуване, ние имаме възможност за колездене, за футбол, ние сме волейболна сила Тетевен от години, така че с усилията на гражданите, на бизнеса, ние можем двете страни организатори, общината и Центъра по медицинска биофизика и съответно с европейски проекти да постигнем нещо значително за много хора, т.е. много хора да почувстват подобрение в финансовото им състояние, които работят точно в тази сфера.